Така, здравейте хора, аз съм Месияник FCB и в момента днеска ще правим клипче на Clash Royale. Играта Clash Royale. Да, тук до мен е Fire Gaming, но не можете да му намерите така канала, така че трябва да напишете Ники Вардаров. И първият канал е Fire Gaming. Така. Имаш канал чест. О, да. Да, знам. Така, той ще ме спектейтва. Аз съм 8 арена. Ще на арена по Аз съм паднал! А, да, верно. Не, Нищо. той е паднал. Той в момента сега ще почне да ме спектейтва. Дай ми господа. Спектейт? Аз доста го... Аз го спектейтвам. Готин дек, дали мога го копирайтна? Не можеш. Или заради лава хаун? Да. Мама ти де! Що бе? Кой лево? Четвърти. Кой лево ти е хога? Девети. Шит, как имаш толкова всякакви неща? Аз колко пъти съм падал на шеста, после съм се дигал. Моля ти се. Шести хок. И аз съм шести хок. Бум! Нали каза девети? Не, девети левел миния хората, ето виж. Виждаш ли? Абе, пусти му един лава хаунд да му... Или ще изчакаш, или ще пуснеш батове Чакам. лава хаунд. Ама га човек! Ама га хора! Дай господа! Бум! Лава хаунд отзад. Тън. То много копирайт на дека с изключение на Ice Wizard. На Ice Голема. Той е слаб. Служи батове. Чакай. Да. Мама ти! Сори. Сори за Е лошия съвет. красива. Сори за лошия съвет. За жалост не сме като Слави Клашар. Слави да плачеш. Да. Нали? Стига бе! Ама га хора, този е мега ръчна дъм. Окей. Да, господа в момента, Май падеш. то не ми взима кулата, Не се знае. Не се знае. Ето в момента не ми взема. Защо пуснах зад? Това беше Верно, тъпо. защо пусна зап? Тън. А? Сега разбра ли? малко. Чакай. Сега след малко аз го спектейтвам. Ние с него ще... Да. Ама той и аз сега се пробвах да ти го таковам и пак так, как стана? Но ти си се мръднал. Да, мърдах. Е така да мърдам Не сте ти движение. показали. Може да му видиш дека. Опитал да играеш. Виж му дека. Добре. Ааа! Коя карта не си показал? Хок. Бе. Пиеш го. Имаш... ще го биеш, има и на предвид. Да, той е на един гол. Че аз го бия. Не. Бум! Воу. Биете се и двамата за хубави неща. Пусти му един хок, бе. Използва съм. Не съм. Тук ли ще седи Ники? Не. Ние с него Ще се редуваме на това, защото... стола. Това е за чакащите. Да. Дами и господа, май тук ще победим ние. Не, няма да победим ние. Сори. Не, елитките лесно ще ги спреш хога. Да, елитките. Тън. Браво! Дами и господа, победихме! Браво, бе! Извинете, че викаме, но това се Golden Chest, между другото. Спечелих Magical Chess. За какво? А ти голден. Няма да отварям. Колко джема имаш? Доста. 174. На мен сега като ми излезе другата оферта ще... Следващата оферта ще плана, мама да се... Дами и господа, в момента сега ще видим в статуриала какво ще се случи. Дай, аз забравих да си рефреш на моя статуриал. Искам аз... Новяля. Шит, аз може да съм си пропуснал Magical Chest, знаеш ли? Не. Имах Magical Chest. Не е възможно. правим сега? Ами чакаме компютъра. Моят статуриал вече зареди. Моят не. А това ли е твоя? Чест. Ще имаш ли Legendary Chest да си знам? Не, скоро няма да има. О, трябва да си отварям честовете.
О май гад! Не ми дай. О, виж след... Имаш ли чува? Виж. Фючила. Стоя. Виж ми тази роя. Да. Magical И аз chest. имам меди. Кога имаш Legendary chest? След 100 нещо победи. Не са Точно. победи. Имаш ли такива Трябва да слънчеви отваряш чела? честове. Защо са ми слънчеви чела? На мен не трябва. Защо? Дами и господа, след 7 ти победи не ще си имам Giant. А? Не са победи, това са отваряне на честове. Да. Трябва да отвориш О, честове. твой епик чест колко е далече. Ама аз отворих вече. Обаче му спада един... Скоро. А как да видя? Рефреш матч. След Аз рефрешвам мачовете. един ден, утре ще имаме епик рефрешнал? чест. Рефрешнал си. Утре ще имаш чест. Да, в шопа. Да си го купили. Добре, аре. Аз мога да си го... Аре, Чакай, аз имам... Аз кога имам епик чест? Роси, ти Роси, и ти в аз си го шопа. купа, аз си го купа. И аз ще го купа. Аз имам 40 и нещо хиляди пари, бе. Аз имам 8000 нещо, но аз бързо ги събирам парите. Кой? Да, бе, само си Аз- приключи клипа. какво? Кой ще е първият Аз. чакащ? Роси, да. Роси ще е първият чакащ. Добре. Чао, Така. хора, отивам да играя Индиана Джонс. Довиждане, това беше днес за клипа. О май гад! Хубав ден и И... яко преживяване, пичове.